Thank you.
Искам първо на подиума тук да извикам всички деца, малки, и ще искам помощта от по-големите за следващите няколко игри. Има ли доброволци? От големите деца. Има ли нашия екип тази питка за малката виновница, която не е събрала, Ивона, да ни е жива и здрава? Бих искала да поръкопляскаме малко на тези прекрасни родители, които са създали това прекрасно слънчице. Може ли малко по-силно овации? Такива красиви хора! Благодаря ви! Сега, левият фланг, десния, ще дойдат ли големите и заедно с малките? Опа! Може ли да поканя четирима на дансинга? Вас ли да поканя? Ама то ще ми трябва за играта. Да, само не кажа. Да, добре. Ето, избери. Ти ли си други? Избери. Добре. Да, значи един ми обеща да участва от вашия екип. Къде е? Ето за това, и вие двамата. Давай качува да. И ми трябва две деца доброволци. Айде, ла. Още едно детенце. Добре. Сега, може ли вашия отбор тук? Трябваше от оркестъра да изпитаме. Така. Играта е следната. Ще направим състезание. Може ли за вниманието ти? Скри сърцето ти. Тук почна да приличаш на някакви други. Така. Аз предлагам да го скриеш отзади на гърба. Но го скриш, виж. На гърба, гърба. Сега като гайдърчето от туркета. Така, сега, задачката ви е да направите столче. Знаете ли как се прави столче? Айде. И целта е кой първи ще принесе товара до тука. Искам само да кажа опора на тръбата, опора на любовника. Ти не видиш. Малко назади, не е честно. А може ли терена да освободиш? Готови? Старт! Печели отбор! Хайде да дадем шанс на любовта. Готови? Тръбата назад! Дай назад! Назад! Готови? Опа! Старт! 50! Ти да видиш! Запустим ли трето за щастие? Да! Готови? Старт! Пак ли 50 на 50? Да го увеличим или да го скъсим? Готови? Малко така. Иначе стане катастрофа. Готови? Старт! Тръба печели и две точки. Така. Следващата игра е дърпане на въже. Ето е въжето!
Ти да видиш. Дава с тебе ще. Добре. А може да има увеличение на отбора? Някой иска ли да се включи? По един човек още. Така. Готови ли сте? Отбор Лав. Тъй, отбора на тръбата. Готови? Ама може ли да ги аплодирате по някакъв начин? Готови? А шагите? Аз сядах поп! Ами съжалявам, че има симфонично, малко симфония. Значи предлагам ти да се знат батковците, защото има опасност да ти се случи нещо с ръчички. Готови? Сега, може ли да направим следното? Всеки един от вас да се избере по една дама и да я приведе в лимбо. Може ли нещо от рода на лимбо? Оркестъра? Може ли малко помощ нещо от рода на лимбо? И защо сте по тройка? Може да пробваме да заедна. Искате ли? Хайде по една дама. Ha ha ha!
Какво да направим? Да минем към следващата игричка ли? Добре, обаче... Там ще ме... Чакай. Да? Извинете много, майка тя баща за най Ивона. Еми го, ами на тетелки. Точно следващата игра е специално за тях. Може ли да отидем по-долу за игри? Много ми се радва на тези стравци. А?
Тецко си на нас ли става? Да, ти предам за дамите. Има пълминско парти утре. Thank you.
Вече не чила се паре, кой за детство теря беги. Кой за детство плето пами, кой за детство теря беги. Кой за детство плето пами, кой за детство теря беги. Чика-чика-чика-чика за мачека мя. Върдеш и класа, върдеш и капо, кача на го, кълма по капо живи. Върдеш и коро, върдеш и класа, върдеш и капо, кача на го, кълма по капо живи. Обадена сама на устори. За Вико и за Красио! Браве!
желака, една прекрасна девятка. Зигзаг, зигзаг, еш, еш, зигзаг, зигзаг, еш, еш. Приготвена по случай рождения ден на малката Ивана и нека всички заедно да изпееме. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Нека да запалим свещичката, първата свещичка. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Пожелайте си нещо и каквото си пожелаете в този ден, от сърце ние пожелаваме да се сбъдне. Намислете си едно прекрасно желание. Смело! Аплодисменти! Аплодисменти! За майката, за таткото и за това малко прекрасно ангелче, което ни събра днес, за да празнуваме всички заедно. Захранихме ли се? Подсладихме ли се? Добре. Фотоснимка. Я, кръстница, я им кажи, кажи. Я да видим тъс, сладко как е, добре ли не е? Сладко е. Дай, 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 да видим, ние не видяхме. Маруно, ти но не можеш да направиш, но. Я покажи ли им как става. Браво! Честит рожден ден на малкото. Доволна ли се, кръстница? Добре. О, добре, добре. Айде снимка с тортата. Ивона! Ивона! Айде, гледай тогава. Айде, сега ние продължаваме с една хубава балада. Докато си направите малко снимки, ние продължаваме за всички гости. Е, Филинишка, и за мен ти е най-красивата. Всеки се пита, какво твое да се. И за мен ти е най-красивата. Всеки се пита, на какво е да се. Тати ни са очи, мами не устите. Ти наше първо чедо, мое сладчице. Да ми бъде здрава, жива и вълна. На тати, на мама, ти си един сега. Да ми бъде здрава, жива и вълна. На тати, на мама, ти си един сега. От Бога си ми дадена мое сънчинице. Тати, мама, братя,
те обичат от сърце. Пред очите наши ти растеш. Тебе катива и в целия свят. Пред очите наши ти растеш. Тебе катива и в целия свят. Татини са очки, мамине устните. Ти си наше първо чело, мое слънчице. Да ми бъде здрава, жива и вона. Та татина мама, ти си единствена. Да ми бъде здрава, жива. Та таки да мова, ти си един у сена. Когато ти не си до мен, принцесо моя, че не ти, за тебе мея тази песен. Без тебе времето е мрачно. Когато ти не си до мен, всички сте добри, но всички в нас са на една. Тя ми е знал, единствено, единствено, причесана светлана. Тя ми е знал, единствена, не, единствена, принцеса на света. Всички за тя живееме, тяхното бъдеще да градиме. Децата пораснаха, децата пораснаха, а ние остаряваме. Дай ми, Боже, здраве ти, децата си да отгледаме, да ми здрави да направиме. Thank you.
всичко на пола света. Тя е моето злато, моето молодство, моята дъщеря. Голяма да понасена, а ти да прилича принцеса. Мама да милува, ми да целува Ливона. Дар от Бога му е тя, добри машни до сърце, и на мама сърце. Ой, той има дъщеря, дар от Бога му е тя, добри машни до сърце, и на мама сърце. Голяма на поразнена, мама на прилича, принцеса до сърце, мама да ми ума.
Ah, you're the guy.